Здравейте, колеги! Днеска е един много за мен добър ден за Висшето училище по застраховане и финанси. Ще започна с малко история. Преди 3 години докладвах на настоятелството и на президента на Висшето училище, господин Апостол Апостолов, идеята да бъде създадена лаборатория за научно-приложни изследвания към ВУЗФ, която нарекахме ВУЗФ Лаб. Скоро след това се роди и идеята тази лаборатория да направи много сериозен научен труд, научно-приложен, практически, изследователски, с който да покаже какво е развитието на България в последните 30 години. Така се роди и идеята за заглавието на този труд, който да се казва България 1990-2020 година, икономика и финанси. В резултат на това бяха създадени 5 книги или 5 тома. Парична и финансово кредитна система на България с ръководител на екипа професор доктор Даниела Бобева. Особености на българския преход. Поглед към икономическото развитие на България от постсоциализъм към интеграция 90-2020 с научен ръководител професор доктор Юлия Добрева. Устойчивост на финансовата система, дългосрочни перспективи с научен ръководител професор доктор на икономическите науки Виржиния Желязкова и развитие на социалното осигуряване в Република България за периода 90-90 с авторски колектив професор доктор Йордан Христосков, доцент доктор Бисер Петков и доцент доктор Станислав Димитров. Колеги, днес е първият ден. Първата книга. Представяне. Правим го за първи път. Надявам се да бъде нещо много интересно. Нещо много важно за България. Много важно за Висшето училище по застраховане и финанси. И тази книга, както се казва, от днескашното представяне, след днескашното представяне, всеки един от вас ще може да я придобие по електронен път. Предлагам ръководителя на научния колектив, професор доктор Даниела Бобева, да ни запознае с авторския колектив и това какво се прави. Чувате ли ме добре? Така, благодаря, доцент Вазов. Да си призная, че когато доцент Вазов даде идеята за тези томове, и когато формирахме екипите, кой за какво да работи, аз бях доста скептично настроена, признавам си го. Но в хода на работата се оказа, че това е едно изключително полезно упражнение, колкото академично, толкова и научно приложно. И така на мен беше предоставена възможността и удоволствието да помисля за този том, който се фокусира върху финансово-кредитната система. И си позволих да направя един експеримент, като поканих за автори в този том хората, които не само имат академична кариера и тя за всички е успешна, но и хората, които са заемали ключови позиции и са взимали решения в областта на финансите, в различни области на финансите, най-вече финансово-кредитната система, банките, небанковите финансови институции. За самите тях, според мен, това беше голямо предизвикателство, защото от камбанарията на времето всеки един от тях може да погледне към миналото и да прецени грешките и ползите и това, което е постигнато в тези периоди. И като прочетох книгата, установих, че няма голяма промяна в становищата, позициите, начина по който тези хора, които са взимали решенията, сега виждат уроците от този процес. Какъв е смисъла на тома? Най-вече от нашата доста интересна история на нашата система да извадим поуките, защото не можем да вървим напред не само заради историческата памет, но и за това да се получим от тях и да не правим грешки в бъдеще, защото грешки винаги е имало.
Но като цяло, като прегледате тома, ще видите, че преобладава един позитивен тон, като позитивна оценка за това, че все пак сме вървели напред и резултатите изглеждат доста окуражаващи след толкова години в реформите. И така, авторите, имаме, тома е 334 страници, 7 автори, които тук сме 6 от тях. Отсъства само доцент Манчев, който работи в Международния валутен фонд и заради разликата във времето няма да се присъедини, но той ми е дал тук 3-4 страници бележки за книгата и ще се опитам накратко да представя и неговите виждания. Как е структуриран тома? В началото и първата част доцент Цветан Манчев в неговото академично качество, но и като водител на валутния борд, той разглежда паричната политика. В първата част асистент Петя Цекова, която добре познавате, се фокусира върху един от най-деликатните моменти в историята на банковата система, консолидацията, ролята на консолидационната компания, т.е. всичко това, което преживяваме, за да имаме една стабилна банкова система. Третата част, познавате добре, е доцент Григор Сарийски. Той е между нас. Той се занимава с по-ранния период от развитието на банковата система, от една точка европейската интеграция, ефекта на европейската интеграция върху нашата финансова система, в частност банковата система. Виждате, че сред нас е и професор Емилия Миланова. Ние от ВУЗФ тук сме колко трима? Четирма като преподаватели, искам да кажа, че сме... ние сме доста хора от ВУЗФ. Да, така че професор Миланова, разбира се, се занимава с тази област, в която тя е най-добра, а и все ми се струва, че и като председател на надзора, като ръководител на надзора на БНБ, тя е, може би, най-добрия надзорник, който сме имали късмета да имаме. Така че целият анализ на развитието на банковия надзор на фона развитието на банковата система в тази част работи професор Миланова. Извън банковия сектор, тъй като и обема доста се разшири, се фокусирахме единствено върху капиталовия пазар, върху който работиха доцент Маню Муравенов, познавате добре, и Апостол Апостолов, хора, които не само академично, но и практически са изключително важни за развитието на капиталовия пазар. И така, в последната част се занимавам основно аз, в която разглеждам ролята на финансовата система за икономиката, най-вече за икономическия растеж и финансовото посредничество. Един по-обобщен поглед, това се шегувахме, че ние всички сме работили, продължаваме да работиме в и за финансовата система, докато последната част е така поглед отстрани как изглежда финансовата система. Не дейте да мислите, че това е ретроспективен том, който само историята. Да, има исторически подход, но в основата са уроците от него и сегашното развитие. Тоест, вие ще видите и най-горещите теми, които ни вълнуват сега, от гледна точка на развитието на финансовата ни система, как се справя с COVID, прехода към влизането в еврозоната и други въпроси, които са на дневен ред, не само в надзорните органи. Тук сме повечето хора от БНБ бивши, но така имаме и колеги, които са от самия сектор, от другата страна, и това съчетание имаме в екипа. Така че позволете ми да спра до тук с краткото представяне на авторите. Вече всеки един от тях ще представи в рамките на 5-6 минутки неговата част, за да имаме възможности за въпроси. Бих искала да подканя участниците в това представяне. Още когато чувате презентациите на колегите, в чата да отбележите въпросите си, за да можем след приключването на нашите кратки презентации да започне дискусията. Много разчитаме на тази дискусия, за да можем да погледнем и напред, може би за бъдещи
аналитични, академични изследвания в тази област. Така че, добре дошли, благодаря много за тези, които в този ден се отзоваха. Знам, че е доста напрегнато навсякъде по институциите работата, но се надявам, че ще бъде полезно и за вас. И така, може би аз ще направя бележките на доцент Манчев на края. Да започнем с Петя Цекова, асистент Цекова. Може ли да започнете вие? Етапи от работата си в банковата система, подпомагайки различни проекти по рекапитализацията и приватизацията на банките. Така че моята роля тук е повече действително от позицията на човек, който е търговски банкер, който е работил дълго време в този сегмент и целият поглед, който съм представила в изданието, е от позицията на страната на търговските банки във връзка с прилагане на политиките по рекапитализацията, по-късно по приватизацията на банковия сектор. Банковата система премина през един много бурен период от периода си на планова икономика към търговско банкиране и в началото на 90-те години ние имахме една силно фрагментирана, желаща да работи, но все още е много затруднена да работи реално като търговски банки, банкова система, предвид на наследството, което имахме при преминаване от плановата икономика към пазарния профил на икономиката в новото след промените в България. Това се оказа едно сериозно затруднение по отношение на комуникацията ни както с нашите западни партньори, така и с институциите, които работеха в полето на финансовата система в нашата страна. Банките се оказаха твърде много за нашия банков сектор, 72 банки в началото на 90-те години. Амбицията им да се обединят се провокира много сериозно от намеренията по това време на Базелския комитет да въведе капиталовите изисквания. И тогава всички ние, както и Централната банка, разбрахме, че трябва действително да се премине към коренно преустройство на банковата система в страната. Един от основните фактори беше този, вторият беше силната декапитализация на сектора поради наличието на лоши кредити от по линия на компании от държавния сектор, които в голяма част бяха трансферирани в Закона за управление на събираемите кредити, който беше едно сериозно бреме преди процеса на приватизация на банковия сектор. Това, което наложи като основа в политиката на финансовата система в този период, беше идеята за първоначално рекапитализиране, подсилване на капиталовата база на търговските банки в страната и в последствие преминаване към приватизация на тези институции. В този период бяха приложени първите международни одити в нашата страна, които показаха действителната декапитализация на сектора в огромни размери. Бяха предприети редица мерки за преодоляването им, но в крайна сметка на този етап се оказа успешен проектът по сливането на 22 търговски банки в първия пилотен проект ОББ, която първо беше рекапитализирана, а в последствие беше и първата приватизирана банка. Този проект така или иначе остава в историята, икономическата история на България, смея да кажа и в света като безпрецедентен. Дори нашите консултанти по това време, Ernst & Young и другите международни аудитори, споменаваха, че те са участвали в сливането на 2, 3, 5, но 22 това беше един действително зашеметяващ проект за страна като България. И аз смея да кажа, че страшно много хора помогнаха тогава. Доцент Григорий Вазов, вие сте тук, лично ви поглеждам, защото бяхте наравно с професор Гирджиков и редица други, светла му памет, на професор Милети Младенов, на Емил Хърсев. Професор Бобева, с вас се видяхме в периода на приватизация, когато работих пряко с господин Димитър Димитров и Валя Цветанова в БКК. Да. Това бяха
бяха институции, които трябваше да прокарат целият този сложен процес, подкрепен не само от Централната банка на нашата страна, но също така и на Европейската банка за възстановяване и развитие, които осигуриха експертиза, много сериозна помощ в реализацията на проекта ОББ, а в последствие в приватизацията и на останалите държавни търговски банки. Преминавам също така за кратко време и през кризата ликвидната 96-та година, нещо, което предшестваше затварянето на над 16 банки в този период и разбира се, беше една от сериозните предпоставки за въвеждане на валутния борд в страната. Времената бяха изключително динамични. Ние трябваше да вземем сами доста сериозни решения, непопулярни решения. Смея да твърда, че проектът ОББ в много кризисен период за страната, имам предвид 96-та година, голямата криза, свързана с хиперинфлацията, декапитализиране на целия финансов сектор, подпомогна в голяма степен доверието на институциите към усилията, които се провеждаха за стабилизиране на финансовата система в този период в България. И ще остане, както казах, един от факторите, които дадоха по-нататъка и в методологически план, включително начинът, по който да се осъществи рекапитализацията, в последствие и принципите, заложени при приватизацията на търговските банки. Всичко това ще намерите в изложените от мене 30-на страници. Там е по-скоро една историческа ретроспекция, поставена, постарах се да събера факти, просто защото се оказва, че точно за този период история няма. Няма как да прочетеш по-подробни неща нито в Википедия, нито в специализирани други издания. Може би, нали, хора от нашия бранш ще продължат да се занимават по-интензивно в тази тема и в бъдеще то ще е много интересно. Разбира се, някои инструменти, непопулярни за сектора, които могат да бъдат поучителни в наши дни, също са демонстрирани в материята, която аз съм разработвала. Смятам да не ви занимавам повече с тези детайли. Ще бъде интересно, ако има въпроси. Благодаря. Сега имам поне два въпроса. Предполагам, че някои от колегите, които са в виртуално са се включили. Тогава се обсъждаше дали няма рискове да продаваме банките си на чужденци. Така от камбанарията на този въпрос, който тогава си задавахме и сега, може би, дискусията да се включите, не сега, после в дискусията. Да видим в рамките на дискусията да помислим по тази тема за чуждестранните и българските банки. Беше ли правилно всичко това, което направихме тогава? Един такъв въпрос може да обсъдим по-късно. Сега ми позволете с няколко думи да представя частта на доцент Цветан Манчев за паричната политика и паричната система на България. Много интересна също тази част, която обхваща паричната политика за целия период от въвеждането на валутния борд до наши дни. Няколко акцента. Според доцент Манчев, валутните режими във всяка държава се избират най-вече на много важни ключови исторически периоди на развитие на държавите и на тяхната социално-икономическа система. И това, което в исторически план той подчертава, е, че в България поне последните три пъти, когато се е променяла паричната система на страната, това е ставало под натиска на валутно-финансови кризи, икономически и други катаклизми в икономиката и социално-икономическото развитие, което според него не е добра референция за взимащите решения у нас. Промените във валутните режими са ставали с значима външна, финансова и експертна помощ. И в неговото изложение се подчертава, че се надяваме следващия избор, присъединяването към еврозоната, да бъде за първи път през последните десетилетия един съзнателен, осмислен, доброволен, не под натиск, взето решение за присъединяване към еврозоната.
В неговата работа има много интересен ракурс към COVID-19 и как се е справила финансовата ни система, в частност банковата система, за това, че политиките са подпомогнали по-мекото преминаване през трудностите на този период. Това, което като критични бележки и уроци от миналото вижда доцент Манчев, е, че при нас липсва прозрачна процедура за координация и комуникация на макрополитиките, не само паричната политика, в която, както знаем, доста ограничени са възможностите, но и като цяло координацията между фискална, монетарна и, разбира се, структурна политика. Друг акцент, който поставя той, е върху това какъв е ефекта от европейския контекст на развитието на реформите. Според него след 1991 година като цяло България се справя по-добре в глобалната икономика. Има предвид и след 1997 година макроикономическата стабилизация. Но това, което подчертава, е, че темповете на растеж и сближаване на доходите се забавят. Т.е. макроикономическата стабилизация не е, е необходимо, очевидно, но не е достатъчно условие за конвергенция. И съответно темповете на растеж и сближаване на доходите се забавят. И от негови исторически анализ проистича, че това се случва точно тогава, когато институциите увеличават дискрецията си при макрополитиките. Т.е. повече държава, по-малко конвергенция. Горе-долу това иска да ни каже доцент Манчев. И така, сега с един мост към изложението в този том към доцент Григор Сарийски, Институт за икономически изследвания на БАН. Благодаря, професор Бобева. Аз бих искал да направя една бърза препратка към това, което споменахте преди малко в частта на колегата Манчев, че преминаването към различни валутни режими при нас винаги е било продиктовано от някаква криза. Ако направите една кратка съпоставка на подобните събития въобще в европейската история, ще видите, че нито една сериозна промяна не е била извършена така постепенно, бавно. И това се отнася, да речем, и за последните промени в еврозоната. Правя тази препратка, тъй като трета глава е посветена именно на най-новата история, на подготовката за присъединяване към еврозоната, на това какво представлява самата еврозона и на място на България в еврозоната. Ако погледнете така големите промени, които бяха направени в самата еврозона, те бяха направени именно под натиска на кризата. Най-напред създаването на Европейската система за финансов надзор на 2010 година, след това създаването на Банковия съюз, чието формално начало поне беше поставено в 2014 година. Това стана около дълговата криза и, разбира се, кризата в Кипър, която показа това, че тези събития, които са достатъчно малко вероятни да не ги разглеждаме постоянно, но все пак се случват, каквото беше събитието в кипърската банкова система, благодарение на това, че в Кипър бе прекалено сконцентрирана експозиция към гръцкия дълг и съответно понижението на цената на дълга доведе до фалита на много кипърски банки. Де-факто тогава Европейската комисия се отправи с едно предложение, като казаха буквално: пари няма, действайте. Т.е. вие трябва да се спасявате с ваши собствени средства. Така че тази промяна, която беше направена при стъпването към създаването на Банковия съюз и след това пакета за реформи 2016 година, всяко от тези промени стана под влиянието на малко или много някои от тези вълни на кризата, която де-факто се наблюдава при нас от 2008-2009 година насам. Големия проблем е, че еврозоната като цяло е така една доста незавършена конструкция, като вие сами разбирате, както и публиката, виждам, доста специализирана е в момента. Вие сами разбирате, че това, което имаме в момента като валутен съюз, се различава изключително много от понятието въобще за валутен съюз или за оптимална валутна зона. Тъй като оптималната валутна зона предвижда създаването на механизми за фискални трансфери, които да могат да оберат влиянието на асиметричните шокове, а както знаете, такова нещо до ден днешен в еврозоната няма. Именно това е причината да има толкова сериозни напрежения върху едината европейска валута и това са кризи, които датират от отдавна. Помните, да речем, когато Великобритания се присъедини към дядото на еврозоната, т.е.
наричам валутно курсовия механизъм през 90-та година, именно натрупването на инфлационен диференциал и наместа на спекулантите доведеха до излизането на Великобритания. В момента подобен натиск има върху страните от периферията, но поради това, че такъв механизъм за излизане не е предвиден в рамките на еврозоната, те са принудени да предприемат мерки за вътрешна девалвация, т.е. нали, буквално техните граждани плащат цената за удоволствието да бъдат членове на еврозоната. Само като пример може да вземем една Гърция, която независимо от всички спасителни мерки, които бяха предприемани за изваждането на страната от кризата, и до ден днешен е с над 220% публичен дълг към БВП. Оттам насетне бих казал, че предстоят още много реформи в банковата система, нали, в еврозоната като цяло, като един от големите мотиви за предприемането на тези реформи, озеленяването на икономиката. Виждате, че това е нещо, което предстои и което ще доведе до доста сериозни, така бих казал, натрупването на различни напрежения в еврозоната и съответно до появата на все повече разногласия вътре в еврозоната. И затова предполагам, че това далеч няма да е последната стъпка и ще стане свидетели буквално на нещо като перестройка в еврозоната. И с две думи само да очертая място на България в еврозоната, ами вие виждате, да речем, че една страна, която има независима валута, каквато е Румъния, има далеч по-голям дял, нека да са около една шеста на износа си към страните от еврозоната, именно благодарение на това, че посредством девалвация на националната си валута успяват да поддържат ценова конкурентоспособност на техния износ. България, бидейки в режим на валутен борд и закотвени към еврото, ние обираме голяма част от негативите, нали, на това да сме част от този съюз, без реално да може да ползваме облагите на кредитор, последна инстанция и така нататък. Големият проблем е, че настоящия режим все още ни позволява някаква свобода на действие, тъй като, да речем, валутния борд лесно може да бъде преразгледан. Валута, към която сме закотвени, би могла евентуално с решение на Народното събрание да бъде преразгледана и да бъде преминато към някаква кошница от валута и така нататък. Докато влизайки в еврозоната, оттам насетне ние блокираме всякакви възможности за полезни ходове при настъпването на евентуална криза, такава далеч не е изключена. Аз категорично не съм съгласна за това, че имаме сега повече гъвкавост. Разни сценарии за излизане от валутния борд са абсолютно несериозни. След като повече от 25 години ние поддържаме този валутен режим, видели сме много кризи, той оживя, оцеля през толкова много кризи. Така че единственият изход, според мен, е присъединяването към еврозоната. Видяхме го в балтийските страни. Между другото и доцент Манчев поддържа такава теза. Той твърди, че нашата икономика вече се адаптирала към паричната политика на ЕЦБ с всичките и позитиви, с всичките грешки на тази политика. Т.е. нашата икономика успя да се адаптира вече. Абсолютно сте прав за това, че ние фактически само формално не сме в еврозоната, защото ние всички шокове изпитваме от еврозоната. Това, което твърди доцент Манчев, е също и, че колкото повече отлагаме присъединяването към еврозоната, толкова по-трудно ще изпълним критериите за влизане. Оставям отворена дискусията по този въпрос. Като приключим, сега професор Миланова, банковия надзор, как се развива банковия надзор? Да, моята част предполагам, че се чува. Не се чува. Извинявайте. Може ли да проверим дали има въпроси? Ако има въпроси, не подемете. Така, здравейте и от мен. Моето участие в този том от многотомника на Висшето училище по застраховане и финанси включва периода 1 юли 97 година, 2020 година. В една част от този период, от началото на паричния съвет до 2007 година, аз съм подуправител на БНБ, ръководи управление банков надзор, което изпълнява една от основните функции на Централната банка, да регулира и да контролира търговските банки, да осъществява надзор върху дейността на банките с цел поддържане на стабилността на банковата система и защита на интересите на вложителите. Заради това пиша от първо лице в тази част от моята разработка.
Разбира се, след това подробно представям и останалите години от дейността на банковия надзор след влизането в Европейския съюз 2007 година. Отначало, всъщност като се готвех за днешната презентация, си мислех да представя какво представлява банковия надзор и как би трябвало да се изгради той, на какви принципи. Но така или иначе времето за представяне е ограничено, така че вие подробно ще можете да разгледате тази част от представянето на дейността на банковия надзор. Очертала съм 4 етапа в развитието на банковия надзор. Това е изграждането на банковия надзор по добрите практики и основните принципи за ефективен или разумен банков надзор на Базелския комитет. Периода 1997-2001 година, когато, както тук говореше колежката Петя Цекова, заварваме така или иначе декапитализирана банкова система и е необходимо да се изгради банковия надзор по добрите практики. Това са 25-те принципа за ефективен банков надзор, които следвахме в изграждането на надзора и в неговата надзорна политика, в дейността на банковия надзор, за да можем да получим резултат още в края на 2001 година. Следва втори етап за модернизиране и стабилизиране на банковия надзор, за да се съхрани стабилността на банковата система, която успяхме да направим с моя екип и с, разбира се, с управителния съвет на БНБ. Това е период от 2002-2007 година, така че накрая беше получен и такава висока оценка в този финансов преглед на банковия надзор, така наречения ЕФСАП, и беше дадена съответната висока оценка. Всъщност, доколкото разбирам, публиката е съвсем професионална и предполагам, че е запозната с линейната функция на банковия надзор към подуправителя. Още от 1997 година има няколко основни дирекции: дирекция инспекции, дирекция дистанционен надзор, дирекция надзорна политика и специален надзор или специални надзорни дейности, като първоначално един отдел правно-надзорна дейност, който през 2001 година беше трансформиран в дирекция. Тази линейна функция или по същество това, тези основни дирекции се запазват и след 2007 година в следващия период вече, който съм нарекла нова структура на банковия надзор и постепенно либерализиране на надзора, който започва от 2008 година и според мен завършва в 2014 година, когато се случи историята с корпоративна търговска банка. Много подробна информация, която не съм в състояние да представя в рамките на ограниченото време, в което представяме този том. Тя е структурирана с оценка на рисковия профил на системата, тъй като от това зависи и дейността на надзора, дистанционния надзор, чрез още самото начало въвеждане на системата за ранно предупреждение, така наречената КЛ система с оценка на капитала, активите, приходите и ликвидността, и съответно на инспекции с специално разработени, разбира се, насоки и наръчници. Дейността на банките се оценяваше чрез инспекции по по-пълната система, КМЛ системата, а по-късно вече се появи и операционния риск в тази система.
с подробно представяне на разрешителния режим, лицензиите, които нали, доста консервативно сме предоставили, и разрешенията за придобиване на дял в отделните банки. Част на банков надзор отговаряше и за банките в поставени под специален надзор и с съответно наблюдение на дейността на синдиците, така че там има информация във всеки един от тези периоди за това какво се е случвало с банките. Даже се тъгуват преди малко, когато се видяхме, че ако трябва да има състезание по това кой е отнел най-много лицензии, аз мога да участвам в едно такова състезание и мога да го, да го спечеля. Така или иначе, ние заварихме 14 банки, поставени под особен надзор, една част на които им беше отнет лиценза. След това, до 2007 година, също тези банки, нали, които не спазваха съответните надзорни изисквания, каквато беше Балканска универсална банка, Международна банка за търговия и развитие, също бяха с отнети лицензии и обявени в несъстоятелност, но те бяха твърде малки банки и нямаше проблем с защитата на техните, на вложенията на вложителите, на кредиторите на банката, въпреки че тогава и границата беше доста по-ниска. Сравнението е с периода вече 2014-2015 година при обявяването на корпоративна търговска банка в специален надзор и в последствие отнемането на лицензии. Тоест, банковия надзор не трябва да създава гаранции, че лиценза на никоя банка не трябва да бъде отнет, а по-скоро, че трябва да създаде такава среда, при която отделните банки да функционират, спазвайки съответните правила и принципи, и също да гарантира, че банките разполагат с достатъчно капитал, за да могат да покриват съответните рискове. Такава среда, при която се контролират рисковете. Чуваме понятието пруденциален надзор, prudential regulations, което всъщност означава точно такъв предпазлив надзор, разумен надзор и в същото време с очаквани резултати надзор, който, както вече споменах, се градеше на базата на ефективните принципи за, за надзор на Базелския комитет, най-напред публикувани 1997 година, след това актуализирани в 2012 година. Тази нова структура на банковия надзор, за която ви споменах, която съм определила в третия етап от развитието на надзора и която започва от 2008 година, след като вече сме прияти 2007 година в, в Европейския съюз. Тогава, разбира се, аз съм наблюдател на банковата система, и всъщност тази нова организация се състои в това, че една част от дирекциите се запазват като специален надзор и като правно обслужване, административна дейност и надзорна политика, но се появяват две нови дирекции, надзорни макроанализи и стратегии, в която естествено се занимава с макропруденциалната политика и макроанализите. И това надзорно наблюдение на кредитните институции, от гледна точка на професионалната ми оценка, това беше проблема, дотолкова доколкото бяха обединени дистанционен надзор и, и инспекции, групи създадени от инспекторите, които в продължение на повече от две години наблюдаваха отделни банки. Тук се създава възможност за, така да се кажа, за доста голям субективизъм и така невъзможност да се откриват рисковете в отделните банки, още когато се появяват, за да могат да се управляват тези рискове и за да се вземат съответните надзорни мерки.
В този втори етап, така интересен момент в тази част от разработката е коментирането от мен на ситуацията с Корпоративна търговска банка. Много подробности, може би точно по този начин публикувани за първи път, и моя анализ, който бях направила пред едно общо събрание в едната му част от на Института на дипломираните експерт-счетоводители, тъй като бях председател на съвета по професионална етика, навлякох си много неприятности, но така или иначе оценката ми за политиката на управителния съвет на БНБ тогава във връзка с ситуацията с Корпоративната търговска банка беше, че и сега поддържам тази теза, не се е променила, че тя беше неадекватна. Проблема на Корпоративна банка беше ликвиден, той не беше капиталов и те трябваше да всъщност да предприемат точно това, което прави една централна банка и един банков надзор, но най-вече цялата централна банка, толкова доколкото институционално въпросът е решен банковия надзор да бъде в централната банка при нас. Трябваше да назначат бърза инспекция от един или от два екипа, нямаше нужда да се назначават съответно две или три аудиторски компании, които в края на краищата не бяха направили никакъв одит. Това много подробно съм го разгледала в този период, нали, в тази част от публикацията в нашия том. Не е необходимо да наемаш някой друг като консултант, защото това не е одит, което се парадираше. И съответно разглеждам и професионално-етичните проблеми на самите аудиторски компании. Даже не беше ясно с една от аудиторските компании, с кое дружество е сключен договора. Така или иначе, даже така, получих потвърждение от решението на Конституционния съд през 21-а година, през май, когато излезе това решение във връзка с процеса по несъстоятелност, нали, и промените, които бяха приети от парламента в периода 2015-2018 година, въпреки че това решение се появи доста по-късно, в което също се, така или иначе, се отправят упреци към управителния съвет на Централната банка за това, че не е съответно надзорната дейност не е направена по съответните правила и принципи, за да могат да се установят тези рискове, за които говоря още на по-ранния етап, въпреки че имаше такива системи за установяване на рисковете и да се вземат адекватни мерки. Добре. И следващия период, 2015-2020 година, съм го нарекала новата стара нормалност на банковия надзор. Тогава се прави нова като че ли структура. Беше записана в политиката за, така, за възстановяване на банковия надзор, че се създава дирекция дистанционен надзор. Тя просто се възстановява, нали, такава каквато беше до 2007 година. Иначе дирекциите, инспекции с инспекциите на място по съответната методология или надзорната политика с съответните промени в Закона за кредитните институции, тъй като тук вече сме в базата на база от 3 от 2013 година. Няма как да говоря за всичко това. И съответно с целият този период на укрупняване на банковата система чрез съответните придобивания, които се случват от една банка на други банки, например една Уникредит Булбанк, която обедини в себе си и банка Биохим, и банка Хеброс, и така стана Уникредит Булбанк, нали, собственост на италианската група. Двете други банки бяха на банка Австрия, кредит Австрия, но те са от една и съща
банкова група, банка ОББ по-късно, нали, която придоби Сибанк и всъщност първо КБС придоби Сибанк и след това, като придоби ОББ, се влия и Сибанк в нея. Така малко разхвърляно говоря тук, тъй като нямаме професор Миланова, достатъчно време. Ние ще затвърдим доминантната роля на банковата система в финансово-кредитната система и с това, че повече говорим за банките, чакат колегите да споделят за капиталовия пазар. Да. Още едно изречение, професор Миланова. Добре. Накрая вече, тъй като периода завършва с 20-та година, имаме вече сключения договор в началото на 2020-та, в края на 2019-та за надзорно сътрудничество, дали, което е част от един надзорен механизъм, но когато става друго знака, но не членка на еврозоната, а съответно надзорното сътрудничество и промяната в надзорната рамка, в закона, в наредите, просто по-не решим, нали, правен начин, при който се осъществява вече надзора върху банките в България, се участва с участието на Европейската централна банка и микропруденциалния надзор, който се осъществява за по-малките банки, външните банки на централната ни банка. Благодаря, професор Миланова. Има ли начин да ни чуят все пак колегите, които са включили? Тоест... Чуват, не, имаме нормално. Ама по друг начин, не директно от МИД. Тоест има хора, които са в МИД и не могат по друг начин да ни чуят. Добре, надяваме, че се чуват, че се чуваме. И така, да поговорим сега за развитието на капиталовия пазар. Кой ще започне първи? Апостол, Апостол. Исторически, така както е заглавието и на книгата, започваме от 90-та година. Тогава не банковия финансов сектор в частта капиталов пазар, неговата част за финансовата система на България е нула, прямо 100% банкови. Към един момент 2007-2008 година беше стигнал може би 25-27%. Последствия, поради ред причини и локални, и глобални, имаше корекции, но в крайна сметка този пазар, той се утвърди, намери своето място и потенциала за неговото развитие пред него. И той не е стигнал никакво ниво, което да смятам, че не може да се развива повече. Моята част от приноса в този том е да исторически да проследя събития, през които съм имал възможността да участвам. Първата борса в България, 91-а. Създаването на обединената борса Българска фондова борса София в началото 95-та, впоследствие 97-та. Създаването на Централния депозитар 96-та. Етапите, през които мина предлагането на ценни книжа от един абсолютно нерегулиран пазар с повече ентусиазъм, отколкото възможно. Леката форма на регулации, създаването на първите закони 95-та година за публично продаване на ценни книжа, лицензиране на борсата 98-та година, първите проспекти, които минаха по този закон, първото лицензиране на брокерски фирми, модернизиране на фондовата борса от присъствие на толкова една от крайните в електронно търгуване. Това се случи 2019-2019 с колегата Мравенов, който ми колеги в фондовата борса. Той беше директор на търговията и заедно тогава и индекса създадахме
който е официалния индекс на, на борсата и в момента мога да кажа, че Манин заедно с който професор Иванка Петкова, тези идеолозите на Софикса. И налагането на борсата като едно място за алтернативна форма на инвестиции. Да, тогава, за съжаление, и към настоящия момент това е повече пазар, доминиращ от хората, обичащи риска, не толкова търсещи реална възможност за диверсификация на своите финансови инвестиции. Но особено последните години, това е извън книгата, но то е актуално, при това състояние на финансово-кредитната система, т.е. политиките на централните банки заради поредицата от тези антисистемни кризи, които са под формата на COVID и други проблеми, нали, прекъснати по-просто да кажем, печатани пари, в крайна сметка направиха банковите депозити не толкова атрактивни. И това започва да се усеща, което показва някакъв нормален икономически живот в нашата държава. Засегнал съм и създаването на комисията за финансов надзор, изново, взето изцяло надзорна контролна структура, която беше подчинена в голяма степен на изпълнителната власт, в създаването на комисия, която е независима със свое законодателство, с възможности. Нали, тук трябва да отбележа, че дейността, която професор Майонова беше проявила междувременно в надзорното управление на БНБ, беше като модел на формиране на поднормативната законова уредба, на редбите, които приеха и комисията, и начина по който работихме, защото провинциален надзор в България няма какво да се вържим, няма. Значи ние все още чисто ментално не може да разчитаме, че самия сектор, като му направиш правила, той ще приеме, че тези правила са много правилни, той трябва да ги спазва. Нашият е драфтновския метод, формалната част. И това нещо в онези години, говоря края на 90-те и началото на 21 век, те създадаха средата, която в момента даде възможност да стъпим нормално в, както в европейския, в ЕСМА и ЕОПА, така и по отношение на Европейското банков орган за надзорните политики. Това беше основата и сега сме тая ситуация. Трябваше да минем по по-тежкия път, малко по-суровия. Да, бизнесът по някакъв начин наприемаше само като надзорници, не толкова регулатори. Последствия, последващите години, особено с професор Миланова работихме много 2005-2006 по адаптирането на нашето законодателство от гледна точка присъединението към Евросъюза. А не беше ли прекалено рестриктивно това законодателство за един прохождащ капитал в пазар? В началото да. В началото да, и в последствие нещата започнаха, точно казах, минахме вече в регулатора. Самия факт, колко пазара, айде ще използвам думата, избухна в кавички. Но най-важното е кризата 2008 година в световен аспект. Нямаше, да, макроекономически имаше отражение, защото основните инвеститори в България бяха чуждите инвестиционни компании, но нямаше нито една поднадзорна институция, нито банка. Имаше леки в банковия сектор така разклащане, където бързата намеса е на БНБ и тогава все още съществуващия съвет за финансова стабилност взе няколко адекватни решения, това да не се усети от публиката. Но нямаше нито един пенсионен фонд, нито един застраховател, нито една застрахователна компания, брокерска фирма, която да бъде в ликвидни проблеми. Така че надзорната функция тогава и на БНБ и на КФН очевидно е било правилно. Всяко нещо с времето си. И просто тогава направихме възможно този пазар да почне да тича. И така, а пък от гледна точка, да, дадахме много възможности на пазара от гледна точка на институционализирането, създаването на асоциации,
боренето на тези асоциации за правата на своите членове, комуникацията между бизнеса и надзора, това беше много важен етап, за да може в крайна сметка да се чуе гласа, защото на надзора и за да се направят правила, които са приложими. Да. Иначе ние имахме точно 2005-2007 година едни залитания, които за щастие успяхме да овладеем в буквалното принасене на директивите, айде за регламентите на двора, тогава, в нашето законодателство. Те просто бяха обрекли нашата финансова система и банкова, и не банкова, на агония. И с много усилия ние успяхме къде да отложим, къде да коригираме, защото те винаги в Брюксел на площад Шуман ги казваха, вижте Румъния. Да, ама колегите в Румъния каквото им даваха, те просто го приписваха и го даваха. И те казват, да, перфектно сте. Емилия, помниш капиталната адекватност тогава? 2006-та, какви дъндани имахме. Ама аз много добре си спомням. Ама ние пък и ние сме си виновни. Ние винаги се престаравахме. Ние правихме повече, отколкото се искаше от нас. Тогава ние много ясна позиция, която казахме. Ако ви искате това да приеме в България, дайте да затворим, особено не банковия сектор. Приключваме, бе. Няма какво да се заложим. Така, това са неща, които са... Това е, аз с това приключвам, но нещо искам само да добавя по отношение на малко по-страничните въпроси, поне за мен, на другите колеги, които засегнаха за валутния борд, за еврозоната, за валутните, решенията за различни валутни политики, които са провокирани от кризи. Не съм изследвал, само съм чел от обща култура ситуацията като нашата исторически. И за себе си, нали, тук е разговори с хора, които с по-голям опит са били от мен в такива ситуации, в валутни операции. Нали, ние 97 година бехме в хиперинфлация. Народа масово обедня. Защо се е случило? Как? Не го коментирам. И ние казахме тогава, да, имат идеята на бъдещето на нашата държава, на бъдещето на нашата финансова система, на структурата, която трябва да следим. Нека да стиснем зъби. Хората бяха готови, да. Мизерия. Обаче ние казахме, да, ние ще стиснем зъби, ще направим, че преживеем тази мизерия, за да бъдем стабилни. Но проблема е, че някъде вече към 2010 година мизерията да бъдем стабилни се превърна да бъдем стабилно мизерни. Нали, някакси направихме крачката напред за реалната реформа. Може би в следващите години или по-нататък се сме някъде накрая по производителност, по доход. Нали, да, са пример Гърция. Вижте, гърците, ма те харчат. Много спорови сме. Да, гърците, ма гърците, по те харчат на техни пари. Да, ама живеят много добре, все някога им се плащат. Да живееш с действовите пари, няма начин. Така че, нека да прекъснем тая стабилност на мизерията и да тръгнем напред. Благодаря. Благодаря, доцент Муравенов. Перспективите пред капиталовия пазар и уроците от миналото. Да, благодаря много. Сега искам да кажа, че аз наистина имах удоволствието да се присъединя към съвсем ново лицензираната фондова борса в средата на 97-ма година и да работя тогава с господин Апостолов, който беше изпълнителен директор и заедно да създаваме инфраструктурата на капиталовия пазар в България. Разбира се, не само ние, но така с съществено наше участие. Сега не знам дали е случайно или не, но аз когато приех да отразя съвременното състояние на пазара ни и тенденциите, евентуално препоръки за неговото развитие, капиталовия имам предвид. Аз не бях изпълнителен директор на фондовата борса. Малко след това получих покана да стана изпълнителен директор. А пък самото писане на материала съвпадна и с началото на пандемията, ако си спомняте, така че нямаше как да не отразим и тази криза върху как се отразява върху капиталовите пазари, да дадем някакви препоръки в тази насока. Сега, понеже тук се говореше доста за надзор и за банковата система, разбира се, ясно е, че капиталовия пазар е
нали, специално в България, страни като България, ако говорим въобще за континентална Европа, не е водещия пазар, който е водещия пазар на разпределение на капитали и финансиране. Това се отнася много сериозно за България и колкото и така да се опитваме да развиваме капиталовия пазар, водещия пазар, който се използва за финансиране на бизнеса, е банковата система. Но капиталовия пазар дори в малки икономики като нашата си има своето място. Защото не може една компания да расте само с дълг. Тя трябва да набира и капитал. В някои случаи капитал е много необходим за да може да се осигури разрастване на пазарен дял или елиминаване на следващата стъпка на тази компания. И това така най-лесно се вижда в България как се случва последните години през екосистемата на стартъпите, защото се вижда колко бързо те растат. Растат с стотици проценти в началото на своя живот. А относно надзора, какво се случи при нас? Ние създадохме една инфраструктура още през 1997 година и в рамките на периода между 1997 и 2000 година инфраструктурата на българския капиталов пазар отговаряше на 100% на международните пазари, на инфраструктурата на международните пазари, в това число от гледна точка на регулации, стандарти и така нататък. Тоест ние нямахме този възможността да изминем дългия път, който са изминали развитите капиталови пазари, за да стигнат до това ниво на инфраструктура, а трябваше да я създадем бързо и административно, което пък от своя страна създаде и трудности така за бързото разрастване на този пазар, тъй като трябваше пазарните участници едновременно да се учат с това да спазват определени регулации, да бъдат прозрачни и в същото време да правят бизнес. Но пък, ако си спомняте началото на капиталовия пазар, регулирания в България, си страдаше от наследството на нерегулирания преди това пазар и финансовите пирамиди. И това имаше така известен период от време, в който трябваше да се преодолее. На един капиталов пазар, за да може да изпълни своята функция, трябва да има достатъчно пазарни участници и той трябва да дава възможност на бизнеса да се финансира през него. Не просто само да има инструменти за търговия, което разбира се е много важно, но ако той не изпълнява функцията да е източник на капитал за компаниите, трудно може да бъде реален капитал в пазар със своите функции и своето място в финансовата система в една държава. Нашият пазар имаше такива много добри моменти и господин Постов ги спомена някои от тях и ги споменава в самата книга. Така най-добрият такъв момент, който си спомняме, е периода между 2002-2006 и началото на 2007 година, когато не случайно пазара стигна до това развитие. Имаше няколко фактора, които бяха много важни. И те са свързани както с, разбира се, преразпределението на пакети от акциите от масовата приватизация, които дадоха началото на нашия пазар, но и с много нови, интересни, някои от най-големите компании в българската икономика бяха приватизирани през капиталовия пазар частично. Това привлече огромен инвеститорски интерес и от институционалните инвеститори в България, но и от много дребни, така наречените ритейл инвеститори, много чуждестранни инвеститори. И този фокус на интерес даде възможност за много нови компании, които до сега, нови казвам за капиталовия, публичния капиталов пазар, компании, които не бяха се обръщали към него за търсене на финансиране, всъщност видяха, че там има бизнес, че могат да набират капитал. Да. И какво се случи след това, за съжаление? За съжаление, финансовата криза, която стартира за капиталовите пазари и въобще за финансовата система глобално през 2007 година, тя, разбира се, се отрази много тежко на всички финансови пазари, но българският капитал в пазар не може да се съвземе от тази криза. Има няколко причини защо. Едната причина е, че нашите пазарни участници все още нямаха този опит за справяне с кризи.
Това беше първата криза. Допреди това всичко вървеше само нагоре. И общо взето допуснаха се грешки. Но има и друга причина. Тя е свързана с това, че веднага след тази криза стартирах изключително засилване на регулациите на капиталовите пазари в комбинация с процеса на глобализация на тези пазари. И всъщност за няколко години се стигна до положение, при което много пораснаха големите глобалните пазари за сметка на малките такива, а регулациите са еднакви за всички. И това доведе всъщност до административна тежест и разходи за бизнеса, за да достигна до тези пазари. И когато пък пазара не предлага достатъчно, да кажем, интересно финансиране, не си заслужава от гледна точка на емитентите, на бизнеса да направят всички тези усилия, да спазват всички изисквания, след които след това се изискват от регулациите от тях, за да търсят пари. И Българска фондова борса попадна в тази ситуация, както и други борси, по-малки борси от региона. След това, за съжаление, имаше и няколко други по-малки кризи, които обаче нямаше как да не се отразят. Имам предвид голямото обесценяване на рублата. Знаете, че руски инвеститори имаше доста в България, не само на пазара капиталовия, но и в недвижимите имоти. След това кризата в Украина също допълнително изигра роля. И в комбинация с тези засилени регулации до какво доведоха? Освен, че пораснаха големите, най-големите глобални пазари, кризата, тези регулации създадоха възможности за търсене на по-ниско регулаторни възможности за набиране на пари, които технологиите всъщност, развитието на технологиите осигури. И всъщност ние какво наблюдаваме в днешно време? Капиталовите пазари са много свързани в цял свят. Те не са локални и самостоятелни. Също се отнася и за Българска фондова борса. Тя е в конкуренция с останалите борси в Европа и с всички неборсови пазари. Знаете, че се разви с много бързи темпове краудфандинга, който е доскоро съвсем не беше регулиран пазар. Вече плюс, с новата директива, да не мислите, малко че регулиран. Ще има голям интерес за краудфандинг. Същото време се развиха много многостранни платформи за търговия, така наречените MTF-и, които са... Тези многостранни платформи какво правят? Те дават възможност много лесно да се търгуват при тях емисии с много ниски разходи за качването за търговия. В днешно време едни от най-големите обеми на търговия на капиталовите пазари се извършва точно през такива технологични платформи, а не през големите гиганти, които поддържат по няколко хиляди души персонал. Имат огромни административни разходи за да покрият всички изисквания към регулациите. Хубавото какво е, това се вижда и при нашия капитал в пазар, хубавото е, че Европа, и не само Европа, но да кажем, понеже ние сме част от Европейския съюз, осъзна, че тези свърхрегулации имат и обратен ефект за малките и започнаха да се създават възможности за по-ниско регулиране с намаляване на административната тежест за някои пазари. И това се наблюдава през последните две години в България със стартирането на пазара за растеж BIM, който е точно такава една алтернатива. Моето мнение е, че независимо от всички трудности, пред които са изправени съвременните борси, тъй като те не са монополи в своите държави, и малки пазари като българския, те си имат своето място и просто трябва да бъдат много активни да го намерят. Трябва да има проактивност и да се комуникира с бизнеса. Вижда се, когато се свързаха двете екосистеми, тази на рисковите инвеститори, частните капитали и тази на публичните капитали, веднага се, в рамките на около година, се създадоха доста добри възможности за симбиоза между двете системи и възможности за финансирания. А пък ние имаме и един пазар, който реално показва, че това е възможно, и това е румънския пазар, който беше, ако се върнем назад в годините, през 2005 година беше изоставащ спрямо българска фондова борса, към днешна дата е точно обратното. И
И това не се случва само защото Румъния е малко по-голяма икономика от България. Не е това основната причина. Основната причина е, че на капиталовия пазар и на възможности за финансиране през него се гледа с друго око от гледна точка на държавна политика и на подкрепа на държавата и въобще на фокуса на икономиката върху него. Защото е ясно, че този пазар няма как да не съществува. И Българска фондова борса, според мен, има своето бъдеще точно в тази посока. Има все още какво да се направи от гледна точка не само на израстване на малки компании през пазар, бим да стават все по-големи. Това, разбира се, е нещо много хубаво, но то ще си отнеме своето време. Няма да стане толкова бързо. Има възможности за стимулиране на пазара с някакви по-сериозни инжекции, които да привличат инвеститорски интерес. Имате предвид листване на държавни предприятия, точно на така, големи инфраструктурни проекти? Точно така, точно това имам предвид. Има такива възможности на използване. Според мен е хубаво да се използват. Още повече, че държавните публичните предприятия в България трябва да бъдат стимулирани, да бъдат по-прозрачни, да спазват добрите практики на корпоративно управление. Има възможности на използване от гледна точка на търговията с държавни ценни книжа, която се извършва изцяло в момента, разбира се, извън борсово, въпреки че са регистрирани на борсата, но аз мисля, че има някои неизползвани възможности, например държавни ценни книжа за така наречени ритейл инвеститори, не непременно насочени към институционални инвеститори. И разбира се, развитие на деривативен пазар и добрата комуникация на нашия пазар с регионалните такива пазари. Добре, благодаря, доцент Муравенов. Вече доста новини тук произведохме от това, което каза. Колеги, благодаря. Мисля, че малко просрочихме. Колко е часа? Имаме ли... имаме малко време за рефлексия, за така малко дискусия между нас и приканваме колегите, които разбирам, че имат технически проблеми, но поне тези, които успяват да се включат, да запишат въпроси в чата. Не могат да се включват така ли само в чата? Добре. Преди този въпрос, аз представих началото книгата като принос теоретичен, не само практико-приложен, но тук в дискусията повече се насочихме към практическите аспекти на това, което е историята и съвременния анализ. Може ли да коментирате до каква степен нашата финансово-кредитна система е така един добър избор за анализи в теоретичната й част? Поне в тази последната, която аз работих за финансовото посредничество, доста интересни тенденции се откриват и доста нови теории има в тази област. И това, което няколко неща в това отношение бих искала само да кажа от тази последна част, тя е малко по-обобщаваща. Значи, ние имаме една динамика на финансовото посредничество. Разбира се, зависи как го измерваш, но като цяло имаме... всички очаквахме да се разширява финансовото посредничество, но се оказа, че имаме голяма степен циклично развитие на финансовото посредничество, което зависи до голяма степен от общо развитие на икономиката. Въпреки, че ви очертахте тук регулаторните фактори като почти решаващи за развитието на банковия, на небанковия сектор, се оказа, че много силно влияние има финансовото посредничество от развитието, общо развитие на икономиката, най-вече на икономическия растеж. В момента някъде около 5-6 към 2020 година измерваме финансовото посредничество, като това е с процент и нещо над средното за еврозоната, но ние сме имали години, когато сме достигали до 8%. И това са годините, в които капиталовия пазар е бил нагоре. Така че ако разширяваме финансовото посредничество, това ще върви основно в небанковия сектор, докато банковия запазва някаква относителна стабилност на дела му. Около 56 хиляди, значи 2,5% от заетостта и 5,6% от принос в брутния вътрешен продукт на финансовата ни система е нещо много добро като показател, така че тя остава като важен фактор за развитието на икономиката.
И още нещо, което в тази част на анализа, предлагам един модел за оценка на финансовото посредничество, като то вече не се мери както в традиционните методи на Световната банка, колкото повече са активите, колкото повече е кредита в финансовата система, колкото повече М3 и така нататък други показатели, вече от една точка финансовата стабилност се счита, че финансовото посредничество трябва да бъде не само количествени, но и качествени показатели. Тоест не всяко разрастване на финансовия сектор е добро за икономиката, и защото мина през стабилността. И вече и Международния валутен фонд започна да вкарва такива показатели. При изследването, при прилагането на една такава методология се оказва, че българската финансова система като цяло и финансовото посредничество отговаря на тези четири основни критерия за стабилност, за достъп до финансиране, но има две негативни тенденции. Едното е свръхконцентрация и затваряне на финансовите услуги в рамките на един по-ограничен кръг клиенти. Тоест има от тази гледна точка потенциал, гледаме го по-позитивно, има голям потенциал, който е неизползван на финансовата система, и това може би ще бъде и бъдещето. Така че ако имате да добавите малко към теоретичната част, доколко вие като представители на академичните среди считате, че теорията, развиваме в този том по някакъв начин теорията, и доколко тази книга може да се използва и в университетите, където преподаваме, и не само в тях. Така и още няколко рефлексии имаше. Да, доцент Сарийски. Благодаря, професор Бобева. Точно в тази глава, на която съм автор, става дума за обемите на финансово посредничество, като ако погледнете как се развиват банковите системи, отнесени като активи на банковите системи към БВП, виждаме такива доста странни пропорции, като да речем във Франция, малко след началото на финансовата криза се достигна до една пропорция от порядъка на около 4 пъти към БВП, а в Германия беше малко по-малко, около 2,8 пъти, като в Германия големия проблем беше, разбира се, Deutsche Bank. През 2012 година, ако си спомняте, те имаха активи от порядъка на 2,2 трилиона, при положение, че цялата германска икономика беше 2,7 трилиона брутен вътрешен продукт. И фактически се достигна именно до този проблем, който се опитват в момента да адресират надзорниците. Банки, които са твърде големи, за да бъдат фалирани, и твърде сложни, за да бъдат контролирани. Всъщност това е един от големите проблеми на еврозоната, именно създаването на такива мастодонти. И между другото, това е проблем, който тепърво предстои да бъде адресиран. Преди малко вие споменахте думата на сериозно по отношение на това дали трябва да бъде преразгледан валутния борд. Аз мисля, че е по-насериозно да влизаме в еднопосочна улица с надеждата, че там не очаква нещо розово, нещо приятно, при положение, че там трака и стържи. А пък в еврозоната трака и стържа доста така интензивно. Не знам дали сте обърнали внимание, активите на Европейската централна банка в момента са 65% от европейския БВП. Нали, това е една доста така нездрава пропорция, бих казал. Така че не трябва да гледаме само активите на Съединените щати и другите. Извинявайте, Съединените щати са 37% от БВП. Точно в сравнение с Съединените щати еврозоната е направо катастрофа. На второ място, когато говорим за това дали да влезем, дали да излезем и какво да направим с валутния борд, имайте предвид, че нали, аз не казвам да излезем утре или да променим съотношението. Това е много важно да го кажем, че в книгата няма и дума за излизане от валутния борд. Става дума за правото. Нали, както не ви съветвам утре да си продадете апартамента, но ви съветвам да запазите правото да решите дали и кога да го продадете. И на трето място, нали, с това ще завърши, имайте предвид, че една от големите промени, които предстоят в еврозоната, е така наречения момент на Хамилтън, т.е. мутуализацията на дълга. При положение, че ние в момента сме с 25% дълг към БВП, а еврозоната е около 97-98, беше края на трето тримесечие, точно така влизаме. Увеличаваме и извън еврозоната, така че. Но все още пропорцията е 4 пъти в наша полза. 4 пъти. Абе, дълг бързо се събира. Много бързо се правят дългове. При всички положения ще бъде доста след 2024 година, а големия проблем е, че влизайки в еврозоната и когато минат с шапките, за да могат да събират пари за връщането на големите дългове, ние ще бъдем там на опашката. Един политик от по-предишния парламент беше казал, че членство в еврозоната е автокаско. Ето как някои политици разбират влизането в еврозоната. Добре, гръцката криза, консолидацията, още някои идеи?
Добре, ако имаме въпроси от публиката. Това ли е? О, това е дълго. Чакайте сега. Снежана Йотинска, въпрос: как да противостоим на високата инфлация в момента? В банковата система очакванията са за увеличаване на ликвените проценти от централните банки. В областта на капиталовия пазар наблюдаваме вече спад на водещи щатски европейски индекси. Какви мерки трябва да се предприемат, за да се защити бизнеса, както и да защитят спестяванията си домакинствата? Добре, имаме два въпроса към банковата система и към капиталовия пазар. Най-смелия е доцент Муравено, да? Ами, ако говорим специално за капиталовия пазар в България, той, разбира се, някак да не се влияе от глобалните движения. Тези очаквания, разбира се, за инфлация и за влошаване на финансови резултати на компании се отразиха и в цените на акциите. Това, от друга страна, това са такива, това са движения, които са нормални. Всъщност всеки един активен капиталов пазар, във всеки един такъв се наблюдава. Инвеститорите на капиталовите пазари не инвестират краткосрочно в основната си част. Те не са само спекуланти. Така че всички такива спадове пък дават своите възможности. Моето лично мнение е, че въпреки не толкова многото инструменти на българска фондова борса, капиталовия пазар е една възможност за защита от инфлация, защото има доста голям потенциал за растеж и това се вижда от последната година, изминалата година, която беше първата от поредица години преди това, в която цените пораснаха, индекса всъщност нарасна с 42%, индекса SOFIX, и стреля българска фондова борса на второ място в Европа, въобще като ръст на индексите, след Естония, която е, знаем, основно технологична, техния капитал по пазар е технологичен. Така че защитата от инфлацията води до възможности за инвестиране. Защото инвестиционните продукти, независимо дали ще говорим за недвижими имоти или за финансови инструменти, в дългосрочен план при всички положения ще отразят тази инфлация и разбира се, са една добра алтернатива. Сега дали банките ще вдигнат лихвите по депозитите си и по този начин ще привлечат повече депозитна база. Аз лично се съмнявам от това нещо. И в Европа и в България отдавна банковите лихви са скъсали връзката с инфлацията поради различните количествени облекчения и въобще политиката, която се води там. Добре, благодаря. Добре, само едно допълнение към това, което каза асистент Секова. Всъщност, ако погледнем пазарите на публичен дълг, нали, на ДЦК, виждаме, че на практика корекцията вече е факт. Да речем, с 10-годишните облигации в Германия, в Франция, виждаме една промяна от порядъка на около 50-60 точки за последните 12 месеца. Докато, разбира се, в периферията, да речем, с дълга на страни като Италия, Испания и така нататък, там вече корекцията достига над 100 точки, 110-120 точки, т.е. пазарите не само, че го очакват, а те вече лека по лека започнат да коригират. В този смисъл, нали, когато нашата публика започне да избира към кой продукт да се ориентира, според мен един от най-неблагоприятните сегменти би бил този, който е свързан именно с публичния дълг. Според мен един от така сравнително перспективните сектори, това е този, който е свързан с производство на суровини и материали. Виждате, да речем, че за последните 12-18 месеца цените се покачиха и то на практика с рекордни темпове. Джим Рийд, наскоро, който е изпълнителен директор на Deutsche Bank, беше направила една съпоставка с последните 14 цикъла и беше отбелязал, че темпа на нарастване на цените на суровините в момента е безпрецедентен. Нещо, което не сме виждали на практика от целия следвоенен период насам. И в този смисъл смятам, че това е един от перспективните сегменти, като, разбира се, винаги когато се използва някакъв такъв инструмент, трябва да се пристъпи към диверсификация. Така че накъв това е. Чудесно, професор Миланова,
заключителни думи, вече се ориентираме към приключване. Заключителни думи от гледна точка на... Да, на тома, на нашата работа съвместна. На нашия разговор. Да. Не, мислих си за тези лихвени проценти, които са изключително ниски, и що се отнася до дребните вложители, които имат до 100 000 лева, те предпочитат до 100 000 евро, предпочитат да ги държат в банките, нищо, че лихвите са страшно малки, или пък да използват някои взаимни фондове, които големите банки, за които говореше и госпожа Цекова, предлагат. Те са с различен микс, с по-голям риск, с среден риск, с нисък риск, може би не дългови инструменти, нали, те имат възможности да предложат нещо такова. Но разбира се, там риска се поема от самия вложител, нали, от този, който ще избере единия или другия взаимен фонд, и затова той може да предпочете, независимо, че лихвата е символична, да остане в банката, в банките, или пък да изчака някакъв момент, в който отново ще настъпи някакво покачване на лихвите. Що се отнася до тези институционални инвеститори или пък вложители, нали, които имат по няколко милиона да са живи и здрави, и за които има такса за наличност вече, те явно трябва да помислят какво точно да направят. Дали да се ориентират към капиталовия пазар или към тези фондове на банките, които са всъщност от така или иначе под контрола на банката майка, и по този начин да осигурят съхранение и някакво запазване. Но иначе с инфлацията едва ли ще можем да се преборим. По-скоро някакъв оптимизъм за това да намаляват темповете на инфлацията. Те сега са изключително високи. Очаква се до края на годината това нещо да намалее. А в същото време се очаква, че Европейската централна банка може би ще започне да покачва лихвите. Например на ФЕД, нали, които заявиха, че на няколко пъти в годината вече ще го направят. Добре, благодаря. Ние все пак преди 25 години, защото всички реферирахме към 97 година, нали, тогава в много по-висока инфлационна среда сме живели. Мисля, че ще оцелее икономиката и домакинствата, така че нас няма кой да ни сплаши с инфлацията. Добре, господин Апостолов, заключителни думи. Аз се надявам, че нашата финансова система все повече и повече ще намира място не само на база на тези цифри, които ви изложихте от професор Бодова като заключение на книгата ни, за потребителите и корпоративни и частни лица, тя ще дава услугите, на които заслужават клиентите, а пък частност вече за това, което в настоящия момент виждаме на високите инфлационни нива, как да се защитат в активи, които общо взето дългосрочни. Нали? Аз за себе си ги разделям местно и български, това, което ние разбираме. И примерно майка ми, като сме говорили, тя за нея, жена на 80 година, единственото, в което вярва, е да купи апартамент. И така, няма... Да. Стана. Това е поведението, така че и, ако погледнем и по политиката на ЕЦБ, в някои от нейните пейпери, където дискутира доколко лихвените равнища се увеличават, там те правят диверсификация. Какво ще бъде поведението по моргичите, какво ще бъде поведението на корпоративните. Значи корпоративните се качват, моргичите ще ги държат ниски. Поглежда ги и в Америка. Инфлацията е там. Технически те са, тяхната безработица е нула в щатите. Те в момента искат да създадат изкуствена безработица, малко да окрутат, защото тая свръхпроизводителност, която те направиха покрай кризите края на 2010 и 2012, нали, да bring back all in America или от Китай, сега произвеждат толкова много неща и те искат по този начин малко да дигнат тая безработица, хората не са толкова производителни. И
виждаме, че с инструменти, които до сега дори теоретично някъде, ако са били маркирани, са овладява. Може наистина връзката, живеем в една такава ситуация, която не сме предполагали, че централните банки ще бъдат най-големите играчи на капиталния пазар да изкупуват облигации. И това нещо вече разваля теорията. Ние влизаме в една друга среда. Но и затова реалността е, да, капиталовите инструменти, Capital Guarantee Products, нали, такива, които не Capital, ами да, Principal Guarantee, главницата да гарантираш. Принудили се да го правят, като им взимат за резервите пари. Това може да го направиш като синтетичен продукт. Може да ги бутат към ДЦК-та, да. Както споменахте вие в за страховка живот с инвестиционни елемент. Нали, премията я слагаш, инвестираш, разделяш дохода, нали, на техническите резерви, които трябва да се правят. И по този начин... Да. Много труден е, много труден. Виждаме го в момента. Почти всички банки, техните asset management звена, дали локално, дали от майките, в момента продават тези продукти под формата на взаимни фондове. Обикновено те са свързани с някакъв индекс, кошница или акции създадени. И по този начин се опитват да направят продукт, който да споделиш дохода, обаче да поемеш риска. И като клиент. Ако нямат знанията, вече трябва много да се чете и да се допитат. Добре, благодаря. Това е. Благодаря. Сега да дам думата на нашия ръководител на тази идеята. Значи, идеите са първи. Доцент Вазов. Идеята и структурата на целия том. Но цялата тази дискусия в момента ми даде основание за следното. Не, че не съм го мислил до сега. Не, само не друг том. Да. Защото ние в момента стъпваме на 30 години. Защо втория том на тази книга да не бъдат следващите 3, 5 или 10 години? Особено в дискусиите за валутен борд, дискусиите за еврозоната и за всичките тези неща. Тоест тази теория, която вие споменахте преди малко, тоест стъпвайки на този уникален политически анализ, който е направен, да, с много сериозни теоретически аргументи, втория том да даде това, което 30 години искаме от България. От някой от България, дали от правителство, дали от учени, дали от не знам от кой, но ние 30 години искаме от някой да направи това, което направихме ние за 30 години анализа и сега върху тях стъпвайки, защото това си е наш материал, стъпвайки да направим следващите 3, 5 или 10. Не искам да кажа следващите 30 години. Но следващите 3, 5 или 10 или 7 години да направим... Да сме живи и здрави. Да си пожелаем да сме живи и здрави. Професор Лойл се усмихна с онзи хубав творчески. Тя вече мисли за това. Аз съм убеден. Предизвиках това търсене. Абсолютно, да. Защото е грехота този материал да остане така. Може да се разви. Убедих се в тази дискусия сега. Благодаря ви. Благодарим. Благодарим тези, които останахте с нас в този следобяд и до нови срещи за другите томове. Благодаря, колеги, от все сърце, че отделихте половин ден. До скоро. Добре.